Хора, не знам какво да коментираме тук. Не знам какво се случва с отборът на Левски. Аре! Шанс! 2 на 1! 2 на 1! Валесано току-що направиха фаталната грешка да подадат така, защото те подаваха на мой футболист. 2 на 1, хора. Какво се случва? Този матч не вървиш точно както си трябва, но все пак не е зле толкова матчът. Ето сега вече малко се изжегнаха и може и да направим и 3 на 1 дори. Оу! Това е червен картон. Ау! Марко Пача, балелей! Хора, ние нямаме вече играчи с кои да играем. Той получи червен картон. Ние буквално вече имаме с един CF играеме, хора. Рият Марес трябва да се върши задължително, защото ние нямаме дори резервни с кои да ги заменим, хора. Ние сме много зле, признавам си, много сме зле. Шанс за този отбор! Какво се случва? Какво се случва? Шанс за Левски! 3 на 1! И матчът приключва! Това беше най-драматичният матч на Левски някога в историята на тази кариера. Хора, приключихме изключително трудно с 3 на 1, което е ненапълно, не знам как успяхме. Никак не беше лесно, вие видяхте сами, много трудно се получи. И за това съм много доволен, че успяхме поне да спечелиме, защото вече ще минаваме в рунд 2, където почват преките двубои за осми на финалите. Благодаря все пак, че гледахте. Благодаря, че наистина гледахте този епизод. Моля, абонирайте се задължително с камбанката. Ще се видим в следващият в следващият епизод исках да кажа, мисля, нещо, не ме мисля за някакъв полудял, някакъв фут. Ще се видим наистина в следващият епизод. Моля, абонирайте за канала, защото определено много драматични епизоди ни очаква следващия път. Ще се видим следващия път. А от мен, чао!